Доколкото знам, ограничението в град е 50 км в час. Тук дали има изобщо някой, който се движи с 50 км в час? Едва ли някой се движи с 50 км в час? Какво ми обяснявате на мен? Тук е единствените хора, които се движат под 50 км в час, са пешеходци. Да, 50 км в час друг път. Може би като се насъберат много коли. Трафик камери навсякъде. Задължително трябва да бъде премахнато отпадането по давност на всички неплатени глоби. Каквото и днеската го обявят, днеска е 15 май 2024 година. Ако днеска ти направят акт, след един месец ти излиза наказателното постановление, а след 7 години това наказателно постановление не само че ни действа, ами и глобата може да отидеш в най-близкия НАП и да се направиш несъбираема. Как искате хората да си плащат глобите? Кой изобщо контролира движението? Някъде да виждате камери за контрол на трафика? Защото не! Най-близката камера е долу под базар Левски, защото това е булевард Левски, град Варна. Най-близката камера е на булевард Левски. Да, там където са кръстовищата между 8-ми Приморски полк и булевард Левски. Там е най-близката камера. Тъй, че не ми ги обяснявайте тези работи. В град Варна има над 100 000 автомобила, които всеки ден се движат. Ви няма как изобщо с жива сила да контролирате и да регулирате движението в град Варна. Това просто е невъзможно. Невъзможно е. Дори всичките полицейски екипи на първо районно, второ районно, трето районно, четвърто районно, пето районно, ако изобщо има такова, и всичките екипи на КАТ, пътна полиция, всичките екипи на жандармерията да излязат тук на улицата, просто няма как да стане това нещо. Не. Не, няма как да стане. Разбирате ли? Всеки си прави каквото си иска тук в този град. Камери, контрол, това е. Направете един център за контрол на трафика. Тези камери трябва да се наблюдават не от общински служители, а от полицаи, катаджи, пътна полиция. Те трябва да наблюдават. КАТ е контролният орган, който контролира автомобилния транспорт. Дори общината да сложи камерите, те трябва да имат достъп, тези камери, които са на улици и булеварди, пътна полиция трябва да има достъп до тях, а не общината. Има камери, които могат да се сложат някъде, където да се контролира тълпата, как се казва. Но тези камери нямат нищо общо с контрола на автомобилния транспорт. Защото реално погледнато, дори в центъра на Варна може да стане някакво меле и е хубаво да има камери, за да се види кой откъде е изскочил, кой какво е направил. Обаче автомобилите са неконтролируеми. И то не автомобилите, а водачите, които са тези автомобили. Това е просто безумие. От тук до... Гледай само какво става, човек. Аз съм напълно случайно тук. Напълно случайно. Той даже и рейса... този рейс не е такъв. Даже и рейса не се движи с 50 км, човек. Вие за какъв контрол ми говорите, бе, хора? Не, бе, това е просто нелепо. Нелепо. Те с работи ги разправи на някоя бабичка, където си седи в тях. Съжалявам много. Имам познати, които са полицаи. Имам познати, които са пожарникари. Имам роднини, които са пожарникари. Роднини, които са военни. Аз ги уважавам. Аз уважавам абсолютно всеки български гражданин, който е решил да работи
в някакво министерство и да работи каквато и да е честна професия, моите най-големи уважения към вас. Аз лично не мога да работя такава професия. Дори да искам, не искам. Обаче, след като си се фанал да работиш в една професия, или я върши както трябва, или просто не я върши. Аз така съм научен от малък. Или ще правиш нещо като хората, или изобщо не го прави. Това е истината. И съжалявам много, обаче без камери контрол не може да има. Не, просто ви казвам пак, дори да изкарате целият наличен ресурс на Министерството на вътрешните работи, не може да ги контролирате. Не може, няма, не е възможно. В нито една държава не е успял някой да контролира трафика по улици, пътното движение, не, камери навсякъде. През 200 метра. Не ми пука дали ще ме снимаш, човек. Снимай ме колкото искаш. Аз си карам с 50. Карам си с коланчето, телефончето е в жабката, даже не ми пука кой ще ме търси. Аз съм седнал да карам кола. Мен ма кефи да карам кола. Тези хора също ги кефи, обаче знаете ли какъв е проблема? Никой не знае какво става по тези улици и всеки си прави каквото си иска. На това разчитат хората. Те разчитат главно, че няма кой да ги спре, няма кой да разбере. Добре, гледайте са, ако манава мене на този булевард, вижте, знаете ли какво става тук? Не, няма как и да знаете. Добре, само гледайте са. Чай да отида някъде, сега ще ви разкажа, хора. Гледайте само кой е прав, кой е крив. Сега ще разкрием цялата схема. Аз ще съм прав, вие ли сте криви. И това не е... Гледай само какво става. Гледай какво става, човек. Ти тук докарай. Гледай само какво става, човек. Къде е този контрол, бе, човек? Къде е този контрол? Гледай, те просто летят. Аз не се чувствам в безопасност на спирката, човек. Къде е този контрол, бе? Ама не, бе. Кажете, че е незаконно. А законно ли е да караш с такава скорост? Незаконно било да се снима пешеходци, които пресичат улици. А законно ли е някой да пресече тук? Не е законно, нали? Обаче ако някой пресече тук и го снимам, нямам съм право да го снимам. Що? Що нямам право да го снимам, а как ще разберете, че изобщо не чая да съм мърнал тук и сега ще ви разкажа цялата схема. Какво искате правите? Хит ще ми пука. Търсете ма, убийте ма с камъни. Гледай сега да ти кажа нещо. Слушай. Седни си малко на допето, успокой се. Поеми си малко въздух. Сега ме чуеш по-добре, нали? Там е просто шум. Няма как да говориш тихо. Така, ето, тук е по-тихо и по-спокойно. Виждате ли колко много коли има в град Варна? Няма как да ги контролирате само и единствено с жива сила. Това просто е невъзможно. Вземете, отворете YouTube и вижте какви полицейски автомобили има в Съединените щати. Просто това нещо няма как да дойде в България и след 200 години. Разбирате ли за какво става въпрос? Разбирате ли? Аз уважавам вас. Давай, аз ще кажа ако има. Искаш ли? Аре, изи. Давай. Давай. Преди всичко сме хора. Ние първо сме хора, човешки същества, после сме пешеходци, после сме водачи на МПС-та, после сме полицаи, после сме пожарникари, после сме министри. Обаче има едни хора, които просто като вземат властта и просто се самозабравят. И реално погледнато тук даваш един човек на заре и излиза на заре. А виж колко много място има да обърнеш, човек. Най-спокойно може на едно от свободните паркинг места да се обърнеш и да се дадеш напреде. Ама някой път човек бърза. И що да не помогнеш на някой? Ама ви, знаете ли какъв е проблема? Проблема е в липсата на комуникация между хората. Не са прави хората, които карат без колан, не са прави хората, които превишават скоростта, не са прави хората, които... Ето е пожарната, човек. Моите уважения към вас. Моите най-големи уважения към всички служители на МВР, на ФБР, всички военни, всички пожарникари. Вие трябва да съществувате. Разбираш ли за какво ти говоря? Без вас няма да има абсолютно никакъв контрол. Няма да има кой да пази границите, няма да има кой да гаси пожарите, няма да има кой дори да контролира това, което не се контролира и дори в момента. Разбирате ли за какво става въпрос? Просто няма как с жива сила да се контролира движение. Това е просто невъзможно, човек. Невъзможно е. Каквито искате акции си правете, няма как да стане това нещо с жива сила. Камери навсякъде. Питайте вашите американски колеги. Как според вас... Добре, гледайте са. Представете, че сме в Съединените щати. Аз съм си в нас, някой ми краде колата. Аз го виждам от тук. Ето, краде ми колата. Звъня на 911.
те почват да действат. Къде ти е колата? Пред нас е. Дай си адреса. Palm Beach, 1914. Така, до тук това е всичко достатъчно. Какъв е номера на колата? Калифорния 1, 5, 10, 12, 14. Какъв модел е? Chevrolet Camaro червено. От тук нататък почва действието на полицията. Ти няма какви данни повече да събираш. Имаш му номера, имаш му регистрационния номер, имаш му това марката и модела на колата. Оттам нататък почват всичките полицейски екипи. Чуват това съобщение. Търсим червено Камаро, Малибу, не знам с ко, ала-бала, портокала. Пускат се хеликоптери. На земята е едно. Хеликоптер е във въздуха. Хеликоптера вижда всичко. И почва да се търсите с кола. Как според вас ги откриват? Много лесно, има хеликоптери. Сега ще ми кажете, да, там голямо. Да, там голямо. Но то както е голямо, тъй може да бъде Вано. Да, тъй че не ми ги обяснявайте тези неща. Аз не съм нито експерт, то просто седни и гледай малко YouTube и ще разбереш какво има по света и какво го няма в България. Виж само как се гонят полицейски преследвания в YouTube, виж човек. Аз, честно казано, аз съм виждал полицейски преследвания, в които гонят човек, докато му свърши бензина, човек. Те го гонят просто до дупка. До дупка го гонят. Едната кола свършва и обсега на действие. Отива втория окръг, третия окръг. Всичкото е една огромна координирана машина. Да. Огромна координирана машина. С едно град Варна, първо, второ, трето и четвърто район. Вие тук няма и къде да ги гоните тези хора. Но точно там е така. Свършва обсега на полицая от участък 15. Той буквално по радиостанцията свършваме му участък да преследваме или преследвай го, до дупка ще го гоним. И го гониш. Като ти свърши бензина, пращаш втория, третия, петия, четвъртия, шестия, гонят го до дупка, човек. До дупка го гонят. И сметни само. Кола. Ето е кола. 40 литра резервуар, 50 литра резервуар. Да, гледай ми отражението. Гледай ми отражението там. А сега какво отражение ще видиш? 40 литра, 50 литра резервуар. Ще свърши този бензин. Обаче полицията има по-голям ресурс, отколкото престъпника. Хеликоптера, откъде ще избягаш от хеликоптера? Може да избягаш и от хеликоптера. Да, скриваш се под някой подлез за автомобили и се криеш и така правят. Обаче те един път, като му знаят номера и да се скриеш, голяма работа. Няма да фанем сега на момента. Колата, регистрирана на еди кой си, търсим собственика. Не ме интересува дали брат ти, дали сестра ти е карала колата. Ние търсим собственика. Ние няма как да знаем кой е управлявал това МПС. То се води твоя собственост. Ти си отговорника за това МПС. На кого си го дал, си е лично твой проблем. Ние сме видяли това МПС да се движи по западната магистрала с 140 мили. И търсим собственика. Като си го дал на някой, изкарай си такова, как се казваше, пълномощното. Да, дал съм го на Байганю. Ето Байганю го е карал. От първи до пети. Пълномощните, що ги махнахте? Защото някой го мързи да ги пише. Що ги махнахте? То напълно е възможно моята кола да я дам на брат си. Не се изисква пълномощно. Ама ако я дам на съседа си, трябва да му дам пълномощно. И реално погледнато от пълномощното има полза, защото ти доказваш, че в еди кой си ден не си ползвал ти колата си, а е ползвал някой друг. Затова е пълномощното. Да, мен са ме спирали с колата на брат ми. Брат ми има почти същи имена, но са малко по-различни. Тоест, първото му име е различно, но второто и третото са еднакви. И реално погледнато, напълно е възможно да съществуват двама човека с еднакви имена. Дори аз имам познати, които имат същите имена като моите. Това не ги прави мои роднини. Разбирате ли за какво става въпрос? Вие просто в усилията си да създадете някакви улеснения, създадахте затруднения. Гледай само колко много знаци има за пешеходна пътека. Един, втори, там още един. Този един е излишен. Излишен. Там е пешеходната пътека, този знак е излишен. Тук е само знак стоп. Той имало-та слагало, човек. Имало-та слагало. Еми хубаво, ама тези знаци пари строят, братчет. И тата иде. Аз ви казах, камери навсякъде. Ви реално погледнато, знаете ли как си ходя? Ето тук сега си ходя, защото няма тротуар. Къде да ходя? Има ли тротуар тук? От тук къде да отида? Там, до там, оттам трябваше да пресека, да отида там, после насам. Еми няма тротуар. Няма къде да ходя. Кой го е направил този тротуар да го няма? Общината.
Що не са направили тротуар, питай ги тях. И точно това бе вас проблема. Ти звъниш в КАТ и казваш, на дадена улица има дупка. Ами звънете в общината, те управляват инфраструктурата. Да, те казват къде да се асфалтира, кой да се асфалтира. Този знак крив ли е, братчет? Гледай само. Този знак е крив, нали? Ще падне на главата на някой. Кой е собственика на този знак? Общината. Кой се грижи за контрола за движението по пътищата? КАТ. Аз си мисля, че КАТ трябва като обикалят да кажат на еди коя си улица има един крив знак, отидете и го управете. За какво са ви тези телефони? За какво са ви тези телефони? Кой ще ми кажеш, че шефа на КАТ не може да звънне в общината и да каже на еди коя си улица знака е крив, ще падне върху главата на някой пешеходец? Не може ли? Що да не може? Защото не иска. Защото не иска, нали? Защото е по-изгодно да кажеш, ами ние не знаехме. Не, наистина, град Варна е огромен град и няма как да знаеш къде какво става. Абсурдно е просто. Тъй, че всеки път да се оправдавате с едни и същи лафове, изтъркаха ви са лафовете. Да, наистина, Варна е огромен град. Никой не знае къде какво става. Не, обаче затова хората са измислили камерите. Слагаш едни камери през 200 метра, през 300 метра и не само по улици и булеварди. По тези улици няма ли движение. Тук не може да стане катастрофа. Виж само колко дълга права улица е. Не мога ли да карам с 90? Мога да карам, да. Дали е редно да карам с 90? Не е редно да карам с 90. Знаете защо? Защото с 90 имаш толкова голям път, че просто вижте бричката, бе. Бричката ви го показа, човек. Бричката ви го показа. Показа ви как се спира с 50, показа ви как се спира с 90 и накрая блъсна една кола с 200 в автобус. В автобус е блъсна, човек. Той автобуса стана дармадан. Ти можеш си представиш, гледай само какво става, човек. Кучешки барабонки. Кучешки барабонки. Знаеш ли, че в Германия за това нещо глобата е 200 евро, човек. И не знам откъде, но ги губяват. Не знам как, но ги губяват. Губяват ги, да. Какво ми обяснявате на мене? Какво ми обяснявате на мене? Всичко е възможно да се направи, стига някой да иска. Стига някой да иска да има. Гледай само, гуми насякъде хвърлено. Знаеш ли, че няма нито един пункт за изкупуване на гуми? Дори звънях в един пункт да ги питам, имам 100 гуми, мога ли да ги върна? Ти дори да ги върнеш, аз някъде ги съхранявам, пък и няма и да ти ги взема. Проблемите са навънка, трябва просто да излезете навънка и да ги решите. Обаче мързи. Се оправдавате. Ние не знаехме, че тук е ставало така. Ами не, наистина няма как да знаеш. Да, докато си седиш там в кабинетчето, няма как да знаеш. Светът е навънка. Светът е навънка, да. Светът е навънка. Там в кабинета най-много секретарката ти да мине по-бързо покрай тебе. Нищо не можеш да видиш. Камери навсякъде. Абсолютно навсякъде. И между другото, гледайте само. Виждате ли? Пешеходна пътека. Аз къде пресичам? Хубаво ще си пресека, защото там имаше някакъв дето нема кефи. Обаче аз като пресичам, си отварям очите и на газа. Защото от такъв пайтак знам как да пресичам, знам как да си вързвам обувките. Между другото, като се наклана камерата, има хора, които минават край мен, аз не искам да ги снимам. И дори така да снимаш с телефона е опасно, защото изкараш от някъде. Ти що ма снимаш? Ти видя ли, че те снимам? Знаете ли, проблема е липсата на комуникация в България. Ви отказвате да си говорите по всякакъв начин, дори на най-високо ниво в България. Липсата на комуникация води до проблемите. Нищо не им пречи на тези хора 9 месеца единият да се въртне с другия. И нямаше да има избори за 40 милиона, а тези 40, 50, 60 милиона щяхте да ги инвестирате в нещо друго. Да, в нещо полезно, нещо за гражданите. Каквото и да е. Пешеходна пътека до училище. Знаеш ли, че на той нещо трябва наистина да намалиш и да преминеш. Даже на курсовете, като ги учат, трябва да спреш и да преминеш. Те сега ги направиха по-европейски. Само гледай какво става. Не ми казвай да не снимам, човек. Що да не снимам? Какъв е проблема да снимам? Що да не снимам? Какъв е проблема? Това е обществена собственост. Добре, гледайте само колко прости сте. Дори да му видя номера на този автомобил, аз какво мога да направя с този номер? Мога ли да отида при нотариус, да кажа, виж какво, братчет, намерих тук един автомобил, айде да ми го префръж? Не. Дори да му знам целият номер,
аз няма как да разбера кой е собственика на този автомобил. Не. Как ще разбера? Никак. Единственият начин да разбереш кой е собственика на един автомобил е да звъниш в КАТ или в полицията. И въпреки това, те ще ти питат, защо съобщавате този номер на този автомобил? Тези муртонетки, що нямат регистрационни номера? Как да идентифицирам човек с такава муртометка? Никак. Един мъж с черна униформа, зелена каска на главата и това е. Те с пешеходци дет пресичат от всякъде. Никой не може да ги разбере, човек. Не. И реално погледнато, знаете ли какъв е проблема? Дори да я снимам цялата жена, вие няма как да я намерите тази жена. Заклевам се. Искате ли да направим един експеримент? Само не искам някой да идва тук при мен да ме пита какво правя. Какво правя? Чакам, майка си чакам. Искате ли да направим един експеримент? Ще ви дам снимката на един човек, давам ви 24 часа, искам да ми го докарате същия човек. И аз ще се оговоря с този човек да седи 24 часа при мене, за да съм сигурен, че никой няма да му звъни и никой няма да го търси. Ако ви го намерите, аз отивам в Ирак да се бия. Или там в ивицата Газа да се стрелям. И няма да се върна тук. Просто ще си пръсна главата с 1,762. Никой не може да намери човек само по снимка. Дори изчезнали хора ги търсят с месеци, с години, намират ги, но тогава вече се знае кой е човека. Те знаят кой търсят. Разбираш? Тогава могат да проверят в базата данни. Аха, ние търсим детето на еди кой си. Ето го акта за раждане. Ето 15-20 снимки на това детенци. Ей, сега ще го намерим. Обаче, ако е произволен човек, аз на пешеходна да бъде къде трябва да съм. Обаче, ако е произволен човек, е така да фана от улицата някой и да тръгнете да го търсите за брави, няма да може да го намерите. Искате да се фане на база 100 000 ля? Айде да не са 100 000, 500 000 ля. 500 000 ля. Снимам ви един човек, имате 24 часа да го откриете и да го доведете при мене. Същия. Или да ми дадете пълните данни на този човек и той да докаже, че това е този същия човек. Не може да го направи това нещо. Това просто е невъзможно. Дори и да имате снимката на някой, ви трябва да я вкарате в някаква база данни и да почнете да я сравнявате с милиони снимки на хора. Тоест, ако аз съм снимал жена, в България има 6 милиона и половина човека. Да речем, че нека да го кажем така, да го съкратим малко, да не ви е толкова трудно. 6 милиона и половина, 1 милион човек и половина хора между... Да, гледам надолу, гледам нагоре, не ме гледай, камерата не гледа изобщо. Добре, ето да продължим от там, къде бяхме сега. 6 милиона и половина човека, да ги разделим на 2. 3 милиона 250 хиляди са само жени. От тях да махнем примерно около 1 милион да са жени между една годинка и 18 и да остават още 2 милиона жени на възраст между примерно 20 и 68, тази 90 години. Махаме ги и тяха, бе. Значи, ако жената е на видима възраст 30-40 години, вие трябва да търсите горе-долу сред снимките на около милион и половина човека. Да успех да я намерите тази жена. Никога не може да я намерите тази жена. Не. Това може само да стане по филмите. И то само с снимка от телефон. То даже от самата снимка на телефон нищо няма да се види. Пак камо ли някой да тръгне да я търси тази жена, дори жена да е мъж. Те, че не ми обяснявайте тези неща от снимка, от видеоклип, да може да се намери човек. Реално погледнато, всяка се замисля, може, но вие няма как да знаете кой е този човек. Къде да го търсите? Вие буквално трябва да намерите някакви негови познати, или примерно се едно сме в автобус, снимаме една жена и един мъж. Вие трябва да намерите хора, които със сигурност ги познавате, те да са в кадър, да са разпознаваеми, да ги намерите тези хора, които ги познавате, за да питате кой е този до тях и те, ако не го познават, той няма как да бъде открит. Така че обезмислих цялата ви тъпа пародия, не идете снимате хората. Да, наистина не е приятно да снимаш хора в лице, но ако примерно се наложи, що пък да не ги снимам, мало ми стара. Ей, сега примерно представете си, вървя си тук и както е така се снимам и ми изкочи някакъв бабаит от някъде. Що да не го снимам? Да, слагаме така камерата. Или някак си е така я слагам камерата, обачака и почвам да снимам. Удра има, би има, снимки има, с другия телефон варя, звъня на 112. Вече имам законово основание да извикам уу-уу! И те ще дойдат и могат и да го намерят, ако решат да го търсят. Но може и да решат да не го търсят. Тъй, че не ми ги обяснявайте тези работи. Аз там, откъдето съм
тръгнал, вие оттам се връщате. Не, как беше? Аз откъдето идвам, вие оттам се връщате. Не ме търсете, не ми пишете, не ми звънете, не ми коментирайте видеоклиповете. Слагайте си камери. Камери си слагайте навсякъде и си снимайте. Гражданите не са длъжни да записват къде какво става. Вижте хората, които трябва да контролират движението. Ето ги там. Ето е, виждаш ли бялата шкодичка? Тя дори тя ни кара с 50. Търсете го. Спра на улицата и слези. Търсете го. Ще търсиш ти. Ти кучи не можеш да намериш с две ръце. Ще го търсиш. Да, знам. Май пита, ще ги намериш. Защо не ме търсите? Може да ме узи. Само погледни колко дълга права улица. Хубаво е, че има прави улици. Ама да бяхте сложили ни камерки тук. Колко струва една камера, бе? Така и никой не излезе да каже. Добре, вие не можете да осъзнаете, че дори да не е камера, която засича скоростта, пак може да се разбере скоростта. Пак и в крайна сметка важни са и происшествията. Защото гледайте сега, вие хубаво искате, ма не само да ги губяваш за скорост за човек. Ти нали съзнаваш? Хубаво, добре, вие ще го губите за скорост. Ама нали трябва да се види какво е происшествието, бе, човек? Не искате ли да знаете кой откъде е минал? Кой кого е ударил, коя кола къде е седяла. Тъй, че сега да ми обяснявате камери за скорост. Та скорост си я вкарахте в главите и си я набихте там и там си. Та скорост е опасна, скоростта убива. Но реално погледнато, важно е и какво наистина е станало. Кой откъде е минал, кой дали е спрял на стоп, кой откъде е пресякал, коя кола къде е била. Ако няма камера и не записва това нещо, как ще ги разберете тези неща? От видеорегистратора. Ами видеорегистраторът фръкна след блъсъка. Работа е пейси пенкеле, който служа. Това е работа. Работа е пейси пенкеле, който служа. Това е работа. Аз винаги спирам на пешеходна пътека, изчаквам колата да спре и продължавам. Така съм най-сигурен, че той ме е видял, аз съм го видял и така. Всичко е точно и ясно. Така се пресича. И даже хората нямат елементарна култура как се пресича между другото. Никога не се стои на пешеходна пътека, освен ако нямаш намерението да пресичаш. Защото създаваш заблуда за водачите на МПС. Някой път шумят повече отколкото вървят. Пускайте ги всичките електрички, ограничавайте ги заводско до 50 км. Извън градско ще пътуваме с влакове. Това е бъдещето. Не може да се контролирате скоро. Не. Всеки иска да си прави каквото си иска. Всеки си прави каквото си иска, защото няма кой да го спре. Това е истината. Колкото по-рано я разберете, толкова по-добре. Дори да вдигнете тези глоби, ако няма кой да констатира нарушенията, няма никакъв смисъл от високите глоби. Да, глобата по своя... Нека да ви обясня нещо. Добре, дори 5000 лева да е глобата, ако вие не констатирате нарушението, ако после няма кой да я събере тази глоба е безсмислена. Тъй, че след нарушението трябва да има двама човека, които трябва да свършат работата. Да. Единия. Да, след нарушението има двама човека. Първо нарушението трябва да се констатира. След като се констатира, другия човек трябва да събере това нарушение. Тоест глобата от това нарушение. Кои са тези хора? Доколкото знам, КАТ констатират нарушения. НАП събират задължения. Тъй, че проблема е във вас. Хората няма да се научат нито да карат нормално, каквито и ако искате и на газа им камери служете. Не. Няма да се научат да карат нормално хората. Не. Нито да карат, нито да пресичат нормално. Това е истината.
Гледай само къде ще пресича да те скош прави. Тя може и такси да чака. Откъде да знам какво прави? Нямам представа какво прави. Там е някаква жена, ма. Да, аз какво ти казах? Виждаш ли? Нюх се казва това нещо, братче. Нюх. Нюх. Нюх, нюх, нюх. Виждаш ли? Без да знам, че ще пресича, тя пресече. Тя просто застана там на никъде. Виждаш ли, бе, човек? Как ще го видиш това нещо, ако не бях тук? И аз съм тук напълно случайно. Ти да не мислиш, че ги познавам тези хора, бе, братче. Ти да не мислиш, че Влади Априлов са крили тук в някой хръсталак и сега ще изкои. Скрита камера. Братче, седни си на допарката. Извикай ма, ще ти обясня нещата как седят. Ама не искам да идвам. Искам цялата власт в тази държава и ще ви обясня как стават нещата. Искам Гачо за охрана, шеф Ангелов за готвач. И понеже е прекалено възрастен, не искам да ми готви, ами искам да ме научи да готвя. Чухте ли? Искам 2 бона заплата, служебна кола, служебен телефон, служебно огнестрелно оръжие, 10 човека охрана и 50 автомобила, пълни винаги с бензин. Този град, и неограничен финансов ресурс. Този град ще стане като нещо. Питайте Гатю как е било в казармата. Нещо като казарма ще стане тук. Да, ако трябва и наемници ще взема и тук ще стане дисцип. Камери през 100 метра. Всичко живо ще се губява. Пешеходци, мешеходци. Ако трябва и тук ще ги нареди като на военен парад. И цял ден. Ама тук пък като има, да, няма да пресичат. Ето ги част от виновниците за случващото се в град Варна. Гадната инфраструктура се дължи на тях. Район Приморски. Ето ги тук, хубавеците. Ето ги тук наредени. Цял ден ми обикалят с белите си колички. Ето ги. Обикалят по цял ден. И какво правят? Нищо. Фърчат нагоре-надолу, ходят на обяд до гировата и шкембе чорбичка и айде. Това е положението в България. Защо хората искат да се уредят на държавна професия ли? Гарантирана работа, гарантирана заплата, по-добре. Ниска и гарантирана, отколкото висока и не гарантирана. Това е истината, човек. Сега нека да си говорим с... ми предлагаха да ставам полицай. Викам, не, аз не мога. Що? Мързирата? Не ме мързи, просто аз не ги чувствам така нещата. Аз ако върша нещо, трябва да го върша. То ние не вършим работа ли? Да бе, вършите работа, бе. Виждам, че вършите работа. Аз не съм казал, че не вършите работа, просто не е за мен. Какъв е проблема? Ама нещо не ти допада професията ли? Ко? Абе, човек, казах ти един път, сега 5 пъти ме питаш и нямам нужда от психиатър. Между другото има разлика между психиатър и психолог. Психолог е човек, който изслушва проблемите на хората. Всеки човек има проблеми, да. Всеки човек се страхува от нещо. Питай ти Гатю и той се страхува от нещо. Защо давам пример с Гатю? Защото е пич. Дори да ме преби, поне ще му дам да ме убий. Поне ще ме убий бързо и безболезнено човека. Няма да го съдя. Гатю, ти си пич. И така. И да тъйде. Това е истината. Истината е скапаната истина. Това е скапаната истина. Демокрация без контрол е пълна анархия. Да. Те стъпла, кога ще си ги разкарате от улиците? Какво има в този кошер, не мога да разбера. Нищо. За какво изобщо служи и нещо и защо седят хиляди такива? Върнете ги за скраб, бе. Тук строят много училище. Така се слагат. Ти гледай само тинекиите на строежа са по-хубави от тинекиите на стадион Тича. Гледай на какво прилича знаците, човек. Кой ги цапа тези знаци? Не знам, бе. Не знам, това за мен е чист вандализъм, честно така. Това за мен е чист вандализъм. Ново училище правят. Какво пишете? То реклама на нещо. Ще кажа нещо за училището, пишем, то реклама на някаква фирма. Това е нещо друго. Това е по-различно от това. Не знам, времянка ли какво е, не знам, но не са стари. И пак стикери. И защо някъде знаците са така, а другаде са прави? Не знам, не мога да разбера защо. Ето прави са нещо, прави са.
Кой казва, че не се правят неща? Правят се. Цяла нова сграда на новото училище. Как се казват училище? АСР. Мисля, че е Найден Геров това. Знаете това Найден Геров ли казва? Добре, извиняйте. И пак с наци-маци налепкане. Кой ги лепи тези работи, човек? Той за мен си е чиста простотия, човек. Чиста простотия си е това, е. Не, то наистина нямам думи, бе, нямам думи. Просто... Знаеш ли какво е това? Липсата на култура в децата ви. Значи, проблема не е в колите. Проблема не е в колите, проблема не е в оръжията. Аз мога да ви кажа, че навсякъде има некултурни хора. Проблема е в родителите. Това е истината. Прекалено много свобода давате на децата си. Прекалено много свобода давате. Да не са депресирало, да не са такава. Не, вие даже не правите разлика. Не трябва да го биш. Трябва всеки ден да му обясняваш. Ти си станал родител не за един ден. Родител се става за 200 години напред. Те, че не ми обясняйте, не съм от аз. Улите сте ви. Не аз. Защото аз прецаках само единствено собствения си живот. Вие си прецакахте живота не само на вас, ами и на всички около вас. 6 милиона и половина българи. Тъй, че не ми ги обясняйте тези съвети на мен. Завод Дружба. Текстилна фабрика е било това. Има хора срещу мен. Как да ги снимам? За кой да ги снимам? Аз искам да снимам разбити тротуари, разбити улици. Това искам да снимам. И после ще ми обясни някой, не би ли подавали сигнали. Те вечно нищо не знаят, бе, човек. Тези хора вечно нищо не знаят. Сега ще ти покажа нещо, което съм го писал, подавал, му давал. Само те кой искат да ги заведат там, неко? Ами ще възаведа, бе, ето, бе, пак ще възаведа. Знаеш какъв е проблема? Вас във мързи даже и да гледате. Какъв е? Добре, гледай сега, сигнал. На хартия, не искаш ли на хартия да ти го напиша, за да не мога да го прочеш? Електронна търговия, човек. Хората обменят опит. Пари, интернет. Снимката един кадър. Това са 200 000 кадъра, човек. Ама не били ясно къде е. Ама било фалшиво. Ти си фалшивия, човек. Даже мога да ти покажа коя дата. Искаш ли да ти покажа коя дата е? Касобон, валиден, издаден от магазин. Чай сега ще ти покажа за кой става въпрос. Стъклото на спирката седи счупен. То знак, гледайте го колко е корозирал само. Не съм натрусан, просто като се изнервя и не мухвам, човек. Мога да убия човек само с думи. Джам, Кирис? Велоалеята, бе. Ко толкова много е хваната с велоалея? Та ще цъфни някой келеш тук, бе. Тук, каква е тази велоалея, човек? Тя е опасна за... Сега за коли. Нека да отидем и до другото. Кой има там? НАП, ДАП, това са хората, които са виновни за несъбираемостта на приходите. Национална агенция по несъбираемост на приходите трябва да я прекръсти. Ти смятай, дори на центъра
Тук някой краде решетки, да ти кажа, човек. Дори на центъра срещу общината има една спирка, на която липсва стъклото. И не е проблема в това, в едно тъпо стъкло. Проблема е в безхаберието. Това стъкло е символ на безхаберието. Толкова много не ми пука, че изобщо не ме интересува. Това ма дразни. Изобщо не ми пука дали ще има стъкло. Ама изобщо. Аз мога и пеша да ходя, човек. Нито ме мързи. Просто знаеш какъв е проблема? Тротуарите са скапани. Няма къде да вървиш. Те и на тротуара ще ми се качат с... Да, едно време си беше тихо и спокойно. Домъкнах ти тортонетки, мортонетки, велосипеди. То стана по-зле от преди, човек. Аз съм си карал балканчето тук, обикалях по това, ама сега тортонетки, мортонетки и всичко фърчи. Ето е сградата на великите събирачи на лайкове. Събирачи на лайкове. Нарели са селски стикове. Разкачи по-стайчове. Ти гледай какво и той, бе, човек. Пилона на срама. Ти гледай само, човек. Ти гледай на какво прилича той нещо. Той се едно от някой антиквариат сте го извадили и сте го забучили тук. Точно до нап, човек. Толкова нямахте ли пари да го смените той нещо, е хора. Ама каква е Европа, какъв Шенген, бе, човек? Той гена ви е български, не е европейски. Не е шенгенски ген. Той е байганю. И нямам нищо общо с вас. Ама нищо. Единственото общо нещо между мен и вас е езика, който говорим. Нито мисля като вас, нито искам да съм като вас. Не. Ама грам. И не съм аз лудия, вие сте лудите. И това нещо беше създадено да го видят хората, които трябва да го ремонтират това нещо. Хората, които трябва да го ремонтират това нещо. Да, след малко ще покажа и коя дата е, човек. Виж от афиша. Коя дата? Било фалшиво. Вие сте фалшивите хора, бе. Искаш да видиш дата ли? Чакай сега. Ети е датата, брачет. Видя ли? 15.5.24. Само, че не е 10.53, малко по-късно е. Ети колко е часа? 14.43. Виждаш ли датата коя? Няма тънга-мънга, аз да не съм ти някой министър. Тук се работя с архивни кадри на БНР и на БНТ. Всичко е тип-топ, всичко е ново. Аз мога да си докажа абсолютно всички приходи и всички разходи. Някой министър може ли да го направи това нещо? Да, ще може, ама друг път. Вкарайте тази синя зона, бе. ВТ 3008 ВН. Гледай къде си... Знаеш ко? Хиляди автомобили седят и така изоставени някъде. Даже няма ти представа къде седят. Не. Знаеш ли, че бях намерил 2 изгорели автомобила до детска градина. Да, снима ги с предния акаунт. 2 изгорели автомобила. Точно детската градина до нас. Да, търсете ма, да не, аз съм ги запалил. Аз ако ги бях запалил тези автомобили, толкова ли тъп щем, че да звъня в полицията и в КАТ, да им кажа да дойда да ги махна. Да, 2 изгорели автомобила. Фърлени до детска градина. Не знам къде са палени, не знам кой ги е палил, не знам даже каква марка са. Дойдоха ги взеха. Ама къде са тези автомобили? Айде, гледай какво става, човек. Ага. Камери! Ма той има камери, бе, братчет! Ма той има камери, бе, хубавицо моя! Виждаш кой уни там до светофарчето? Няма убило камери. Еми има камери, ама дори да ги има. Работят ли те с камери? Ползвате ли ги? За какво ги ползвате? За чайките, за украса? Няма убило камери. Той там горе, какво е, бе? То що не го губите? Знаеш ли, че от този запис мога да ти изкарам номера на този човек? То с червеното. Само трябва да видя къде е било това. Не можело да стане, нямало как да стане. Нямало обществена поръчка. Трябва да питаме обществото дали е съгласно да нас снима. Съгласен съм, снимай ми. Даже ако искаш, изпрати един сателит над главата ми да ме снима всеки ден. Кучи, мучи, бучи. Вози се с Гучи. Не бе, той е просто Шенген, брат, Шенген. Шенген, човек. Шенген. Шенген е отка. Шенген ще бъснат. Мале, отиди. Еврозона.
Ела тук, братчет. Давай, зелено е. Давай, ще минем. Чакай, кучето ми, бе. Кучето ми, бе. Шенген, ела тук. Шенген. Чакай, ма. Шенген избяга. Той отива в еврозона. Тук има код, къде ти вика в еврозона. Шенген седи там. Шенген е тук. Кучето се казва Шенген. Само да не дойде при мене, че... Пресече ми другото на зелено. Да, пресече. Не, аз му викам Шенген на майтап. Обаче колите не му спират. Не му спират по колите. Не искат да го заобиколят, не му спират. Не. Те приют трябва да ми направят тези животни. Кастрират ги, маркират ги, хвърлят, вземат ги от Левски, връщат ги в Маспарухово. Това правят. Да? Не, сериозно това правят. Аз не виждал как ги разтоварват. По едно време няма, а по нищо има. Откъде идват? Но няма къде да ги държат, дори не искат. Шенгена, еврозона. Ау! Еврозона, братчета. Това ти е еврозоната. Живях аз в дяволския град, потънал в мизерия и вечен глад. Живях аз в дяволския град, потънал в мизерия и вечен глад. И се молех на Бог, нашите душмани да ги удрят. Варна 13. Маниса 20. 056 човек. Това е в Бургас, не е във Варна. Във Варна е, бе, къде може да е? 052. 052. Ходим на море. Нас не наиде. Ходи с кри, вземи се покри. Не мога да те трая, не искам да те зная. Вземи си я тая кирлива зелена зона. Тука при нас е копона. Не ти ща колелата, не ти ща маглата. Вземай си парата, изчезвай при жена ти да тъпи. Зелената зона, човек. Зелената зона. Каква зелена зона, бе, братчет? Тука е просто гетото. Гето. Панелното гето. Панелното. Ти само гледай само колко коли има, човек. Къде по дяволите ще паркират тези, дето искат да паркират? Тези, дето искат да паркират, къде ще паркират? Няма място за хората, които живеят тук. Той тръгна да ми води още хора. Къде ще паркират? Ако намериш едно свободно място, сега ще намериш със сигурност, да. Със сигурност може да намериш. Да включа на втора, че така се влачим като бременен охлюв. Така, не дей да търсиш вече моите кафеви очи. Запомнили са вече само твоите големи лъжи. Искаш да гласувам, искаш да пътувам с градски транспорт. Искаш да ми създадеш електрически комфорт. Вземи се скри, вземи се покри. Вземай си турбичката, вземай си молбичката, качвай се в количката, пътувай на село. Прибирай се там да си правиш буркани с сини пътладжани. Купи си маратонки да правиш полицейски гонки. С Менди Капели живеем на панели. Менди да бенди, хари да бенди. Ко беше нещо друго измислиха, ма ко беше? Излезе ми от такова, човек. Скачай таратайката, гония чайката. Не забравим, нова песен измислиха, ма. Качвам се в таратайката, гони маминци файката. Таратайката е звел смак. Мислиш, че е пълен ташак. Ама не е така. Пробвай да ма хваниш, ама няма да стани. Зелена зона. Той пеша било, ама знаеш колко пари мога да спестиш от градски транспорт, човек? Вземи си една камера, снимай бокуците по улицата, прави клипове, ето и се става милионер, човек. Ти знаеш колко пари спестих от градски транспорт? То аз не че плащам като се возя.
Да, между другото, нали на тога, какво искате сега? Направиха ви, ама не, вие сте неблагодарни хора. Аре автобуса на дизел, кажеш, да, дизел е скъп. Ама сега тока е ефтин. Ми ефтин е тока, бе. Ми служите му един ветрогенератор, горе и да върши. Панелката. Лелка, панелка, малка хубавелка. Ти само гледай, ти знаеш колко апартамента има тук? 60. Къде ще намериш места за 60 коли, човек? На покрива. Между другото, това е идея. Как не се съсетили горе с един, като в Китай, бе, човек? С един кран ги качвате на покрива, човек. Тук намерих 20 горели автомобила. Точно е тук така. А пък там е детската градина. Ама някой ми каза из 30 акаунта. Из 30 акаунта. Не съм казал да си из 30 акаунта, просто ме посъветваха да спра да снимам. И няма да спра да снимам. Не. Докато има лента във фотоапарата, ще снимам. Хванем за шлифера този път. И какво лошо ви показах? Аз ви показах истината за град Варна. Да. Аз съм нещо като българския Исус Христос, бе, човек. Намерих тук едно кокълче един ден, честно чекам. И си направих едно клипче с това кокълче. Невестни кост от моя приятел. Да, върви си така. Между другото, така трябва да изглежда един асфалт. Виждате, на някои места има нещо. Има, обаче някъде го няма. Точно там е проблема в това, дето го няма. Да, гледай къде живей. Гледай там отражение. Но не се сещаш, че няма да те снимам там, където отивам, бе. От тук фащам колата и отивам в село, в гората. Отивам на село. Не, вече не съм тук. Просто тук идвам да снимам букука. Ама не, ти гледай за какво става въпрос, човек. Аз спирам да снимам, просто това е ад.